Здравейте! Това видео е за нова двустранна ажурна плетка с нежни вертикални ивици от сърчица. В основата й е тази фигурка, която кара плетката да изглежда лаконична и балансирана. Платното е подвижно и живо, в същото време достатъчно стегнато, подходящо е за плетене и с памучни прежди. Плете се с 3 бримки и 2 реда. Ще ви покажа как. Броят на бримките в мострата е кратен на 3, плюс 1 за симетрия и 2 крайни. Започваме от опаковата страна. Първият ред е от опаковата страна и плетем бримките по тройки. Една лицева разделител. Следващите две образуваме сърчицето. Конецът е отпред. С дясната кука влизаме между двете бримки отзад напред. Една опакова, наметка, от същото място още една, след което двете бримки заедно изплитаме. Така от 2 бримки получихме 4. Лицева разделител и изваждаме 4 бримки. 1, 2, 3, 4. И отново лицева разделител между двете бримки с конеца отпред изваждаме 4. 1, 2, 3, двете заедно 4. И отново една лицева и 4 бримки. Лицева за разделител. 1, 2, 3, 2 заедно, четвъртата. Плетем така до края на реда. И втори последен ред от лицевата страна. Опакова разделител. Следват 4 бримки, които изплитаме двойки опаково. 2 заедно опаково и 2 заедно опаково. Ето го сърчицето. Една опакова разделител. 2 заедно. 2 заедно. Опакова. 2 заедно. 2 заедно. Представих ви една много красива ажурна плетка от сърчица, която ще украси всяка дреха, изплетена с нея. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!